Сега ще ви покажем как се тегли Minecraft Pocket Edition безплатно. Отиваме първо в Google или в интернет. Пишете Android. Ето тук. Йонкуп. Да видим. Тук има за всичко. Пишете Minecraft. И можете да намерите хак за Dream League, само без Clash of Clans. Пишете Minecraft. И избирате коя версия. 14 будет. Това е най-новата. 14.2. И всичките ви скинове са отключени. Ето сега ще изтеглим. Цъкате зеленото. Цъкаме. И зарежда. И трябва да изчакате 10 секунди. Не, на пауза. И вече играта се изтегля. И тя се тегли. И става 2 минути до изтеглянето. И моля ви да се абонирате за Илиано и другия кой беше? Неймаро. Илиано и Неймаро. Моля ви, дирите се. Ето. Сега ще видим наши... Дами и господа, на бази 30%. Ето и вече е готово. Отворихме го. Тихо. Правим си YouTube канал, ме. И сега. Това е патешката от тази Виктория. Вижте, тук всичко е. Скиновете, най-важното. Вижте, тук всичко е отключено. Всичко. И не, ето ли. Това е. Чао от мен и аз се казвах Илиано и с мен е Неймаро. и чао.